Сега ще разгледаме книжката на Гости на село. От поредицата разгледайте картинките, чуйте звуците на издателство Фют. В тази поредица се включват още и разходка из фермата и превозни средства. Това е музикална книжка, като тази конкретно съдържа звуци от животните от фермата и включва 6 звука. В принцип, това е от типа книжки, които са много подходящи за деца под 3 годинки. Обаче, ако видите отзад, не се препоръчва за деца под 3 годинки. Не знам, някакси все пак очаквам, че точно децата до 3 годинки ще се учат на какво прави кравата и какво прави кучето. Така че малко е странно това нещо. Предполагам, е защото звука може да стряска някой от децата. Не виждам друга причина. Така, както и да е, сега да разгледаме книжката. Ето я. Виждате, показани са най-основните животни и елементи от фермата. Свинята с прасенцата. Ето тук натискате този бутон и се чува грухтене от свиня. И сега, първо ще ви я покажа. Как изглежда? Ето. Цък, цък, патицата тук се чува. Тук е магарето, като натиснете се чува магаре. Мишката се чува как църка на тази страница. Тук е козата, бле. Пауна издава един много странен звук. И накрая, ето тук отново са изредени всички животни, които преди това присъстваха с звуци. Тук ни в клин ни в ръкав има някакви инструкции как се използва книжката, да се сменят батериите и къде да се изхвърлят батериите. Това е книжката, има бутон за включване и за изключване. Така. Сега имам такава книжка, аналогична и на английски язик. Ще ви я покажа утре. И за съжаление тази на английски е в пъти, пъти по-добра от тази. Единствената причина да ви покажа тази е, всъщност осъзнах, че показвам много книжки на английски язик. Това не значи, че нямам на български. На български имам точно толкова, колкото и на английски. Но по някаква причина осъзнах, че тези на английски се харесват повече на сина ми, отколкото на българските. Имам предвид книжките, които са за деца до 3 години. По някаква причина не всички добри са преведени на български язик. И някакси книжките на български изостават за най-малките. Все пак, знаете, за най-малките деца най-важното нещо е да им предизвикате интереса към книжките, най-вече с картинки, звуци и някаква интеракция с книжката, поради което според мен е тотално ирелевантно на какъв език взимат книжките за най-малките. Просто подбирайте най-интересните според вас. Като цяло, книжките за най-малките съдържат 2-3 думи или най-много 1-2 изречения, които супер лесно може да си преведете и повече идеята е детенцето да гледа. Така че няма значение според мен за най-малките дали взимате на български или на английски. Не се притеснявайте от това. Вече е по-различно, когато учите детето да чете. Там естествено е важно езика. Така. Защо казах, че тази е много по-зле от английски еквивалент, който ще ви покажа утре? Ами защо? На първо място вече не работи. Затова не ви показах никакъв звук. Точно ден и половина издържа тази книжка и спря да работи. Просто чудесно. Аз реших, че са спрели батериите. Купих специални такива, които отгоре на всичко са много трудно намируеми, защото са някакви неспецифични батерии. Оказа се, че не е това проблема. Просто книжката спря. Така, това е първия много съществен дефект на книжката. След това, малко е странно избора на животните, които издават звуци. Ни в клин, ни в ръкав се появява пауна, който... защо трябва да знаем какво прави пауна? Аз не знаех. Някакъв звук издава, така не мога да го определя, като крещящ.
И някакси не е много поучително за децата, къде по-добре щеше да е тук, да има крава, или овца, или куче, или котка, или каквото и да е било друго. Не знам, що трябва да има полун. После, нали, появява се и ламата, ни в клин, ни в ръка, в фермата. Не знам в коя ферма има лама. Също има някакво странно повторение. Свинята е тука с прасенцата, пък после свинята пак се появява някъде си яйто тука. Къде беше прасенцата, пък са тука, не са при свинята. Тука са кокошките, пък кокошарника е тука. Някакси не е подредена въобще книжката и не мога да схвана по каква логика тези думи тук се появяват. И така също не е много добро и качеството. Виждате тук колко вече се разнищи книжката от всякъде. Така че, какво да кажа, за съжаление, по-лоша от английската, която ще ви покажа утре. Така, това е.